Да, махай се! Преследва ли ни е през цялото време? Махай се! Мамо, видя ли? Акулата е тук. Може би ни е пазил? Да. Забрави ли, че вече сме на Земята? Намерихме остров. Това е яко! О, искам да отида на плаж. Нимавай само, Ема. Хана, ти радваш ли се? Няма ли да ставаш. Да, радвам се, че намерихме остров, но мамо, какво ще правим на този остров? Не, няма нищо тук. Мислих, че е племе но всъщност няма нищо тук. Поне има палми. Мартин, дай да видим как да закрепим лодката. Да, ето с това въже, закрепваме я. Супер. Поне вече стъпваме на земя. Умръзна ми тази лодка. Аз намерих приятел, че това е птиче. Мисля, че се казва какаду. Какаду? Много дълго име. Аз ще го нареча кака. Ема, това е сериозно ли? Не можеш да наречеш пип... тази птица кака? Ако теб те нареча така, ще ти харесва ли? Мартин, радваш ли се, че намерихме острова? Видиш ли, Ема? Не му харесва името, с това идва при мен. Ха! Това не е честно да открадна ми моя приятел. Върни ми го. Как, каква? Ема, стига толкова. Птиците сами си избират собственика. Не разбирам. Виж, че е при мен. Ще се казва по друг начин дете сега да се карате, трябва да намерим храна, трябва да оцелеем на този остров. Точно така, скъпи, ще се справим. Всичко ще е наред. Но сега трябва наистина да намери нещо за пиене и за ядене. Децата изглеждат, че се забавляват. Нима ви да не сте хапе само птичката. Добре, да потърсим дали има нещо, което може да се яде. Аз искам какао. Не, заядне, обаче искам какао, моля а за мен един а, бургер и фанта. Да, разбира се, ние тук сърбитиора сме ви? Ако не, не, знам дали ще намерим такова нещо. Мисля, че децата все още не разбират как че сме на самотен остров и като няма нищо. Ходя, мисля, че намерих нещо. Виж. Може да ме... Костенурка. Мисля, че костенурките не са за ядене. А, добре. А, а това е розовата птича, какво е? А, фаминго? За първи път виждам фаминго, но не съм чувала някой да яде фаминго. Виж как ме гледа само. Ти ми принадлежиш. Тате, остави го, какво правиш? Сега ще те изядем. Ще бъде нашата вечеря това, фаминго. Остави животното. Оставете фламингото, тати! Добре, какъдо стой тук. Ох, сега и аз му казах какъдо. О, ти, бедното фламинго, толкова си кърсив. Съжалявам за баща ми. Не искахме да ти сторим лошо. Добре, не можеш да дадем косенърка, не можеш да дадем фламинго. Какво да дадем? О, аз имам идея! Тук отгоре на памите няма ли кокосови зърна? Ето, сега ще се... Са... А, Юлиан, за малко да ме удариш с едно такова. Добре те, момчето ми. Но сега как ще ги отворим? Първо да ми аплоди... аплодирате, каква хубава идея имам. Може да питаме Мани, той може би ще ми отвори. М -м, майче той не ме разбира, не съм го дресирал достатъчно добре. Но имаме време тук това с кокосите няма да стане много лесно. Може би да се опиташ да хванеш риба. Ей, Клавдия, виж, получава се. Виж, хванах голяма риба. Супер, Мартин, не съм виждала така, такава риба. Дали може да се яде? Нямам идея, но ще продължа нататък. Кога ще получа какаото си? Какао бургер няма, обаче вижте има риба, какво ще кажете? А мисля, че вашата майка ще направи вкусна храна. Е. Как така? Аз нямам печка. Как да сготвя рибата? Нямам идея. Нямаме нищо тук. Добре, тогава ще дадем суши. Суши? Какво е това? Бургер ли? Не, Юлиан. Това не е бургер. Това е сурова риба. Не сме ли такова? О, сурова риба, суши. Такова не искам да ям. Ще ям по-добре пясък.